Жителите на квартал Пинета в Добрич излязоха на протест срещу лошото състояние на улиците. Заради огромни кратери по платното и липсващи тротуари, таксиметровите компании не се отзовавали, трудно се придвижвали и линейките. Многократно са подавани жалби до общината, до омбудсмана и други институции. Следващият протест ще бъде пред сградата на община Добрич в сряда. От 35 години тук ремонт не е правено. Нито пък някой се е заинтересувал как живее този народ. Няма къде да се върви. Ни деца с колички, ни възрастни хора. Имаме нужда от помощ. 2019 година правихме протести. От тогава има жалби. Обещаха ни, че ще се дадат пари, ще се отпуснат пари. Даже нямаме и шосе, да не говоря за асфалт. С нейлонови турбички излизаме. Просто е ад. И плащаме данъци, да. Съответно, трябва да си ремонтираме колите много по-често, окачването. Излизането за детето е истинско приключение. Положението просто е критично и апелираме всички да може да се обърне внимание, да не сме забравени от Господ.